Значи ако не е той... Това тигър го впрягаха с куркато, не могат да го впрегнат. И 6 човека. Мога да го е продал по столето. Не е толкова. Деко го е кръстил. Това е същия кон, бе, човек. Не да отвори. Какво ти казвам? Сега ще видиш, че ще почне да врати и да не ще да го впрегнат. Колко добре по тях тях. Толкова да е изпаднал, да е измладил. Тото са двойни колани. На палката няма нужда от това. Нек дiem бе, Той бе, и го да не дава го впрегнат, бе. Сега ще му сложат курката след малко. Виж как уж седи. Не, той оня тръгваше. Оня ще изкаше ръцете, бе. Ще видиш после. Оня имаше, но това бяло. Голям кон бе. Той е отслаб много, бе. Той беше много наранен, бе. Не, ми е. Мога да се фана на бас. Веднага. По едно кафе. Айде. Ама двойно. Тигър ли? Тигър е, бе, човек. Не, бе, това е много малко. Иска да рида ли? Оня не е ли тигър? Ето по-муда е тигър. Оня е тигър. Оня не е. Не. И той не е. На него ми място. Ти много трепериш и не мога да го фокусираш. Да. Това в малките ли още? Малките са още. Последния. Същата работа е като и тигъра. Но това е верно, има един като тигъра. Той е, оня. Това е сигурно конче от него. Да, закачай ли? Айде. Да видим сега. Имаше ли кой да отиде? Айде. Не. Яде, бе, яде. Майката. Пак иди майката. Вау! Вау! Той ще подмине. Браво! Браво! Това е така, само ще го плаши. Това наборя. Още веднъж ще живее на първото място. Той на два пъти до легото. Еш колко кила е, бе. И поправи, бе. Он е топорлак. Той само оглежда трасето. Не е тигър. Не е тигър. Къде е това малко? Тигър е. Еко ли му каза? Следващото стил на недялко, то от него си. Половиното време мина. Но той ще мине и даскал. Ще изгледа премине. Браво! Браво!